Като стана дума за силови спортове, освен световно известен сумист, имаме и световно известен боксьор. Кобрат Пулев получи още една награда, но не на ринга. Той беше обявен за родолюбец номер 1 на 2013 година. Наградата се дава всяка година на изявени българи, прославили страната ни, и се връчва край паметника на вазовия герой дядо Йоцо в Искърското дефиле. Кобрат Пулев, Кобрата, с лекота пое 10-килограмовата месингова статуетка, която е реплика на каменния монумент на дядо Йоцо. Вие сте един пример за истински българин, проявявате го непрекъснато в живота и освен спортните ви успехи, именно това и натежа, на везната, която трябваше да определим вас като носител на тази награда. Тези награди за мен са истинските, не каквито и да е пари и където и да е по света, тук в България и то в тези прекрасни места и този прекрасен Балкан. И България, и този Балкан просто е пипнат от Господ. 32-годишният Кобрат Пулев, претендент за световната боксова титла в тежка категория, засади орех край комплекса дядо Йоцо и си пожела често да идва тук, за да го види как расте и дава плод. Сред носителите на наградата са еврокомисарят Кристалина Георгиева, Димитър Бербатов, Веселин Топалов, Николина Чакърдъкова.